Ремонтът на Радецки започна веднага след пристигането му в Русе през март тази година. Месец и половина, близо 200 души са работили упорито, за да постигнат основната цел. Нашата цел беше да възстановим пасажирските му права. Стандартно той е предназначен за 100 пътника. За последно по кораба са извършени козметични корекции през 2005 година, отново в русенската корабостроителница. За текущия ремонт на кораба музей е бил съставен план с 200 точки на изпълнение, които са били изискване на собственика на парахода, Националния исторически музей. Поправени са външната обшивка на корпуса, двигателят е ремонтиран, подменени са тръбопроводите, монтирана е нова пожароизвестителна система. Плавателният съд цялостно е пребоядисан. Заделените средства в размер на 200 000 лева се оказали недостатъчни, но решение все пак се е намерило. При първоначалния оглед стигнахме до извода, че много от тези точки може, поради ограничените средства, могат да бъдат прескочени. Срещнахме и голяма подкрепа от различни фирми, които извършиха вид благотворителна дейност, извършване на някои ремонтни дейности при намалени цени и даже абсолютно безплатно. Само едно от исканията на собственика не е било изпълнено, защото са били необходими допълнително още около 40 000 лева. Искаше да му бъде построен понтон, за да може да спира кораба, но това вече се оказа прекалено скъпо съоръжение и освен че скъпо е просто невъзможно за времето, което разполагахме, да бъде изградена такава система. Всички останали точки по ремонтабилност са изпълнени и допълнително 60 точки, които са в процес на работа и излизат. Ние няма да имаме претенции към собственика за заплащане по тези точки. Плаващият музей е копие на оригиналния австрийски кораб Радецки, на който са пътували Христо Ботев и неговите четници. Той е построен с дарени пари от 1 милион и 200 хиляди деца в периода 1964-66 година. Поради дългогодишната му експлоатация, някои от пораженията по плавателния са били доста сериозни. Техническото оборудване е много старо. Значи имаше напукани тръби от студове, гнили танкови, палмите бяха пробити и технически основният проблем е, ако беше стандартен ремонт, да речем дървенията, която е вътре, се свали и се заварява. Но тъй като това е все пак уникат, нали, и ако разбием обшивката на кабините, ще имаме проблем с възстановяване. Друг сериозен проблем се оказала пожароизвестителната система, която не е отговаряла на наредбата за пожарна и аварийна безопасност. Едно от основните изисквания на регистъра беше пожарна сигнализация, сигнализация за наводнени трюмове, за да може да разрешат да плува като кораб по принцип, а пък да не говорим вече и за пасажир. Напълно нова система монтирахме. Радецки пристигна до Русе конвоиран от кораб на БРП. Въпреки че вече е ремонтиран, той няма да се върне обратно в Козлодуй на собствен ход за Ботевите чествания, заради многото плаващи дънери по река Дунав в участъка между двата града. Тъй като гремните колеса са много уязвими на плаващи предмети и евентуално попадане, това значи блокиране на колесото и да се правят всички тържества. След протичане на официалната част до късно вечерта правим круизи едночасови, разходки по Дунава. Преди да отплава за Козлодуй, историческият параход ще акостира на централния понтон в Русе, за да могат граждани и гости на града да го разгледат.